Дами и господа, приятели, съмишленици, жители на община Кресна. За живота на нашата малка общност идва момент, в който е необходимо да проявим категорична воля за промяна. На 25 октомври, денят, в който ще гласуваме за общински съветници и кметове, и имаме рядката възможност да погледнем напред и да си дадем сметка за важните неща, които ще обмислят живота ни през следващите дълги 4 години. Дали да продължим да живеем безвремие, натоварено с кухи обещания, открити лъжи и неизпълнени ангажименти, или да се доверим на хора като мен, които са се доказали, че милеят за всеки и всичко в Кресна. Моля ви, помислете трезво и отговорно за вашето утре, за мечтите на вашите деца, за бъдещето на Кресна и вземете пука от грешките на миналото. Скъсайте с малодушието и бездействието. Спрете да съзърцавате безучастно случващото се около вас и се изпълнете с решителност и воля за действие. Поискайте промяна. Нека се обединим за Кресна и всеки от нас да се превърне в мотор на чаканите с години промени в управлението на нашата община. Уважаеми съграждани, аз, Николай Кирилов Георгиев, кандидат за кмет на община Кресна, издигнат от коалиция Обединени за Кресна, имам дързостта да заявя пред вас, че нося потенциала и вдъхновяващите идеи, с които да превърнем нашето родно място в най-уютното и красиво кътче за живеене в югозападният регион на България. Не чакайте мисия. Не се доверявайте на прословутост. 1800 от нас доказаха само преди месец, че обединени можем да постигнем всяка цел на Кресна. И ето казвам ви, че не идеите ще построят бъдещето, а хората, които са привлечени от тях. Защото хората са желаното достижение и най-голямото богатство за нашия регион. А единението на нашата общност ще роди благополучието и просперитета на община Кресна. Не за мен, а за Кресна. Напред към победа!